Танко, ти ви камерата на народа. Здравейте, приятели! Искам да ви представя най-новата продукция на Оркестър 3 звезди за 2022 година, а именно за Коните Лабад! Покана. Аз Тихомир и моята съпруга Ася и синът ни Васко каним всички роднини и познати на сватбения ден на нашите прекрасни деца Ани и Делчо и малката им дъщеря Надежда. Тържеството ни ще се състои на 23 юли 2022 година от 14 часа в ресторант Танко Тиви, Симеоновград. Кана на 21 юли 2022 от 18 часа пред домът ни. Кумове Антонета и Митко. И за вашето добро настроение ще се погрижи Оркестър 3 звезди. Заповядайте, очакваме ви!